Здравейте, зрителенски кланти, аз съм Black Knight, а това е 27 часа от кампанията на Star Wars Republic Commando. Напреднах доста с кампанията, почти мисля, че съм някъде към края. Или поне на тази част от кампанията, не съм сигурен колко още остава. Оу! Дестройери ги смачках направо. Добре. Да ми пълно другата страна. Става само фиксер да дойде все пак. Така. О, това не е добре. Много лошо. Тие са малко трудни за биене, но имам решение на проблема. Значи и демидж отнесох. Пушвам да се хилнем, или поне аз се хилна, тъй като не са доста демидж от тези бойни дроиди. Какво? Аха, сега вече се разделяме, това не е добре. Имам чувство, че нещо лошо ще се случи накрая. Да влизаме и да видим какво е от другата страна. Бубалечки. Една малка изярика. О, това изглежда добро. Тук е стосен огън. Тъй като без това идва от всякъде. Следва бубалечка. Още една такава. О, не, пак ли тия? Те подяло ли те идват? Не боли също капарите да прави дори тоя? Съм да обикаляме да спаме удари някакво добро да направя. Не. Това не е никак добре. Моето отнесаха много демидж. Дигни се. Така една бубалечка. Ох, и този. Нищо няма да помагаш. Връщай се на позицията си. Ах, поклед дурите. Нищо не му правя, а този удар пънт си прави демидж. И снайпера нищо не му прави. Безсмъртния дроид. Разгеле, взриви се. О, бях накосан. Така малко муници. Фиксер взема тази. Така, това вреди го взехаме. Останахме аз и Скорч. Накрая имам чувство, че съм сам. Малка изненада. И назад. Бягай. Ох, това заболя. Добре, да се хилваш. Бягай! Ти га си се тресал. Не е чак толкова лошо. Ти ги тресе тока. Много ми хръсат тия гранатки. Супер забавно е. Трушиш дори с тях. Я ще то с приклад. Всъщност не е приклад, моя грешка. Ах, господи. Ще ни такива.
Както де. Много дроиди. Още един. Още една същност. Не се получи много добре. Уф. Давай, хаквай го бързо. Така. Съм скоро вероятно ще остана абсолютно сам и ще се чуя как да се оправя, ако ми дадат уния безсмъртните дроиди. Какво ли има? Оф, господи! Сериозно, спайдър! Вече е тролско. Това не ми върши работа против... Аха, това вече е добро. Съгласен. Умри. Да. Клетия спайдър. Знам! О, господи. Ставай. Бързо. И се връщай. Какво да хвърля? Граната. Ползвам гранатите. Да ги взема малко живот. А, да е много, но колкото толкова. Така. Тече и за живот. Така, гони мен. О, ръбче. Лошо. Добре. Ще обратно. Да, притече пред кашона, не зад. Не зад. Много хитро. Това заболя. Тежко. Така. Що се да стрелям от тупо? Не му правя нищо. Ще се взема боболечка. Малко му трябва на тоя. Ще се взриви и успяхме да го убием. Боболечка оптимист. Така. Още боболечки. Пита се да го обстрелват. Какво точно обстрелват, не мога да разбера. Така, нека от тази страна. Мрак. И експлозия. Гадни боболечки. Тига ми избягва удара, ще те убия в крайна сметка. Да. Много боболечки ме напъплиха. Умерат. Лесно. Така. Към другата страна. Още ни спайдър, стига. Тук тази част ще приключим, надявам се да ви е харесала и очаквайте следващата.